Здравейте, аз съм Преслав и днес ще ви покажа на моят наръчник по строителство Майнкрафт. Сега да видим какво има на първа страница. Първа страница са лопатки. Странно. На втора страница пак бяха лопати. Сега на трета пише Егмонт. Там нещо си, тук пише Майнкрафт, лопатка е нарисувана. Наръчник по строителство. Това беше четвърта страница. Пета страница. Съдържание. Това е като една страница. И двете с съдържание. What? Какво това бе? Замък. Това е въведение. Не си спомням коя страница. Сега си спомних. 8 страница е това. Дървена къща. Как се прави дървената къща? Всеки го знае. Но ако някой е зле строителството, може да не знае как се правят тези неща. За тази къща ти трябват камък, преработено дърво, стълбичка, дървена стълбичка, стъкло, врата и факел. Това беше 8 страница и 9. Пак е дървена къща, как да я довършиш. Сега ще ви покажа следващата страница. Следващата страница е творение от фенове. Според мен е много красиво. Шато де Рескюр. Не знам, защо са го кръстили така. Малко е странно, но е много красива къща. Това следващото е скандинавска зала. Не ти показват как да я построиш, само е снимана. Ето, нали си спомнихте, 8 страница. Това е да я довършиш, декоративна градина да си направиш. Това беше тази страница. Басейн. Яко. Това беше 16 и 17 страница. Декоративна градина. Пак същото, но това е друго нещо и по-интересно. Тук ви показват как да си направиш тухли. Направи си испански каменни тухли. Странно все. Всеки знае как се правят тухли. Това беше 18 и 19 страни. Това е къщичка край поточе от творение от феновете. Много е красиво, нали? Това е дворецова градина. Който и бе. Явно е дворец. Който е на градина. Това беше дворецовата градина. Укрепена стена. Странно. Следващата страница майче е същото. И както познах, същото е. Пак творение от феновете, стените на града на маковете. Ако не знаете какво е макове, е магиосници. Много неща за макове има тук. Ето пак голяма средновековна стена. Тук ти показват как да си построиш кралска зала. Ето пак. Това е творение от феновете, градът на джеджетата. Странно. Следваща страница. Дворец. Следваща страница. Извинете, че спрях. Следващата страница е висящ мост. Пак висящ мост. Творение от феновете. Таур. Бридж. Странно е. Мостът на маговете, магиосниците. Летящ остров.
Творение от феновете, острова Скула на маговете. Град Стимпънк, Галеон. Това е малко трудничко. Вижте трудност 3. Галеон продължение, пиратски кораб, пословично влакче на ужасите, пословично влакче на ужасите продължение, пословични влакчета на ужасите за напреднали. Творение от феновете, влакче червен дракон. Без изход, финални думи от... Не мога да ви го прочета. Полезни линкове. И това беше книгата. Отзад пише нещо. И това беше книгата Майнкрафт, наръчник по строителство.